Левскари, левскарки и малки левскарчета. Преди да започнем днешния епизод, искам да ви благодаря за това, че се абонирате за нашия канал, за това, че цъквате по едно лайкче и за това, че коментирате отдолу във видеята. Благодарим ви за това, разрастваме се, ставаме все по-голям канал, чакаме да станем 2000 абоната, после 5000 абоната, после 7000, 7 е добро число, после 10 000 и така нататък, да ставаме все по-големи заедно с вас и да ви показваме все по-интересни неща. Какво ще правим в днешния епизод? Имахме една идея да направим нещо, което да е свързано с най-интересните моменти, свързани с Левски. Най-интересните неща, които са се случили в мачовете. И не само в някакъв период от време. Дълго време го мислихме и накрая решихме да кръстиме епизода Месецът на Левски. Всъщност това няма да е само този месец, а ще пускаме периодично такива видеа, в които ще обобщаваме най-интересното, което се е случило с нашия клуб през изминалите 30 дни. Така че, ето го първи епизод днес, Месецът на Левски. Какво ще видим в Месецът на Левски? Естествено кадри от дербито с ЦСКА, измъкнахме се в последните секунди, равенство 2-2. Ще се върнем към победата на Лудогорец, към трансферите, които направихме и още всичко, което се случи в последните 30 дни. Започваме с Месецът на Левски. Започваме отзад напред, защото дербито беше много вълнуващо. Въпреки теждовното време и студените атмосферни условия, нашите привърженици бяха на стадиона и подкрепаха отбора до последната секунда. А после, заедно се радвахме на изравняването за 2-2. Тъкмо си мислихме, че ще го загубим този матч и само за няколко минути успяхме да вкараме 2 гола. Малко преди началото на срещата с ЦСКА направихме 2 трансфера. Идването на Светослав Вуцов се превърна в голяма драма и сага. Ситуацията беше следена от хиляди наши фенове и накрая се стигне до неговия трансфер на стадион Георги Аспарухов. Дядо му Иван Вуцов е легенда на Левски. Баща му беше треньор на сините, а чичо му Руслан до съвсем скоро играеше в ветеранския ни отбор. Така напълно логично е да го видим на вратата ни. Малко беше залитнал по друг отбор, но баща му Велислав каза, че ако го види да преминава в ЦСКА, ще му струши краката с тесла. Или май беше брадва. Карл Фабиен се появи на Герена също като Вуцов, в последния възможен момент, преди затварянето на трансферния пазар. И с него нещата не преминаха гладко. Първо, уж сделката се беше провалила. Агентите искали това, Боримиров твърдо заяви, че никой няма да извива ръцете на Левски и така. Впоследствие той премина от Славия при нас и сега очакваме да играе силно с синия екип. В началото на февруари станахме свидетели на първия зимен трансфер. Левски си върна Георги Костадинов. Той дойде за първи път на Герена през 2015 година. В онзи си период в нашия клуб отбеляза 8 гола. Левски представи Патрик Габриел Галчев на Локомотив София. Наемът е до края на 2025 година. Само един мач не достигна на Патрик да удари 100 двубоя с екипа на нашия любим отбор. За сега обаче. Чакаме го да се върне на Герена и да направи много повече мачове за Левски от тези 99, които е изиграл до момента. Месецът започна изненадващо добре. На Герена дойде неизменния шампион на страната. Ние не биехме особено много в приятелските мачове от подготовката и чакахме този двубой с свити сърца. Но момчетата се представиха отлично. Победиха Лудогорец и инерцията от това представяне ги повлече положително за останалите срещи от първенството. Бихме Спартак Варна на Герена и Хебър като гост. Преодолява един опонент и влиза в наказателното поле. Мустафа Сагеле, възможност за Левски 2-0. С Джавател Милив в наказателното поле 4-0 в полза на Левски.